Здравейте, уважаеми зрители и на вас слушатели на Радио Новините Сега. Едно от събитията на 2018 година е отбелязването на 75-та годишнина от спасяването на българските евреи по време на Втората световна война. Кулминацията на тържествата бяха през март в цялата страна, както и в Израел, където на държавно посещение бе президентът на страната Румен Радев. България може само да се гордее със спасяването на своите близо 50 000 сънародници, но се чуват и немалко гласове, които омаловажават този исторически факт. По този повод в студиото поканих за разговор депутатът от парламентарната група на Обединените патриоти, господин Александър Сиди. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Сиди, вие сте от еврейски происход. Каква е вашата лична история? Така да започнем нашия разговор. Все пак, аз не случайно ви поканих заради по повод на разговора и анонса, който току-що чуха нашите зрители и слушатели. Моите родители, всъщност баща ми е с еврейски происход, неговите родители съответно също, разбира се. Те са родом от Пазарджик, където са живяли до тази 43-та година, в която година така започват всички онези по-крайни настроения по отношение на евреите в България, защото няма как да скрием, че всъщност в самата В самите градове на ниско ниво е имало хора, които са имали някакви такива настроения. Националистически? По-скоро бих казал... И антисемитски. Антисемитски и така не харесват различните или са по-скоро някакви по-крайни елементи. Така че имало е такъв тип отношения спрямо моите прародители. Но като държавна политика, това е много важно да се знае, че въпреки, че България е част от коалицията между всички тези държави, които подкрепят хитлеризма, всъщност България като национална политика и национална доктрина никога в себе си не е имала антисемитизъм. Имало е, разбира се, единични такива случаи в България. И съответно, моите прародители на 9 март 1943 година са натоварени в конските вагони в Пазарджик, където са прекарали една нощ, не знаеки каква ще им бъде съдбата. Сутринта, така благодарение на целия български народ, който се събира на 30 км от там в Пловдив, во главе с тогава главата на Българската православна църква, успяват да направят това чудо на сътворението, с което всъщност успяват да спасят цялата онази еврейска общност, която е 48 000 души тогава в старите предели на царство България. Не случайно казвам старите предели, защото моята лична история, тя е историята на останалите 48 000 души, те след това са разселени в пределите на царството. Някои от тях са въдворени в трудови лагери, какъвто бил и дядо ми. Но в крайна сметка са останали живи, което е важно. И въпреки това, че са имали все пак закона за защита на нацията, имали са разни ограничения и така нататък, въпреки това са останали живи и не са били подложени на някакъв жесток геноцид или пък подложени на кой знае колко крайно нечовешко отношение към тях. Добре, аз тази истина, която вие разказвате като лична история, е известна на българските граждани за тези близо 48 000, които в края на войната даже увеличават броя си, нали, което точно също така е един факт, който рядко се споменава. Но защо тогава тази истина според вас се пренебрегва? Има няколко кръгове, които се опитват да вменят на България вина по отношение на това, че като част от хитлеристския съюз няма как да е направила това чудо. Уважават тази идея на това чудо, на това спасение невероятно, защото няма друга европейска държава, а и световна, която да е спасила своите евреи, и то в целия им вид, в целия им състав на цялата общност. Има обаче, и ние тук не можем да скрием, разбира се, че България са дадени да бъдат администрирани териториите на Егейска Македония, т.е. на Егейска Македония и Вардарска Македония и Тракия, разбира се, където са пратени в лагерите на смъртта 11 000 души, които са избити до един. И тук точно е разковничето. Някои псевдоисторици и някои хора, които така се опитват да правят недобър имидж на България, се опитват да обяснят, че България е виновна за смъртта на тези хора. От нея е зависело от тези хора да не бъдат депортирани в газовите камери. Това категорично не е така, обаче, че в процеса на концентриране на хората в местата, откъдето са качвани на вагоните, е имало българска армия, няма историк, който да отрече. Факт е, че български войници са участвали в концентрацията на това население.
В крайна сметка, нека не забравяме, че въпреки всичко, армията, която ние сме изпратили в Македония и Тракия, е на разпореждане пряко на немската армия. И съответно тези територии са единствено и само административно дадени за управление на България, те не са част от българското царство. Но пък нека не забравяме и друго, там където българската власт е успяла, е можела, е успяла да спаси макар единици. Защото в точно тези територии, от които за съжаление бяха депортирани и избити всички евреи, Македония и Тракия, нека не забравяме, че там с указ на българския цар на различни хора, които са с така доста сериозни заслуги в областта на науката и изкуството, пак казвам единици, но въпреки това все пак хора, са успели да получат българско гражданство. Тези, които са получавали българско гражданство, те са били спасени. Всички евреи с български паспорт, с документ за българско гражданство са успели да бъдат спасени. Онези, които не са успели, не сме успели като държава да спасим, са онези хора, за които германските власти категорично отказват България да им даде български статут на български граждани. И всъщност в писмата, които си разменят нашите власти, комисарството по еврейските въпроси с немската държава, там пише кога ще започнете депортацията на евреите от България. И Белев казва, нали депортирахме хората от Македония и Тракия. А тогава Бекрели отговаря с друго писмо, не, тях си ги взехме, кога ще пратите евреите от България. Така че това е истината. Тоест, те смятат, че тези депортирани 11 000 души са били тяхна отговорност. Да, те са били тяхна отговорност. Те не са ни разрешили да ги направим български граждани, за да могат да бъдат под закрива на българския закон. И това е много важно да го знаем. Другото, което обаче остава също скрито и остава в страни от целият този процес е, че освен България спасява своите 48 000 евреи, които живеят, пак казвам, в пределите на старите предели на царство България, не и в новопресъединените или новоадминистрираните територии, но България успява да даде визи за един немалък брой хора. 10 000 души, доколкото аз знам. Различни са цифрите, затова не казвам точно цифра, но не са малък брой хора, хиляди са, които преминават през територията на България на пътя си към Палестина. Истанбул и оттам с кораби за Палестина или съответно с кораби през Варна дори са тръгвали за Палестина. Тоест България, освен че спасява тези свои 48 000 души, нека не забравяме, че спасява и онези, които минават през територията на царство България с изходни визи, за да могат да преминат и да отидат към Палестина, където да се чувстват свободни и 5 години след този ужас да основат държавата Израел, която между другото пък през май месец чества своите 70 години, април всъщност чества своите 70 години от създаването си. Добре, все пак да обрисуваме и тази картина. Ние сме съюзници на Германия тогава, но един съюзник, една малка държава не може да направи нещо такова против волята на държавата, която владее цяла Европа. И как се случва всичко това? Защото имаше и спор през тези 45 години след 9 септември, че едва ли не комунистическата партия имала решаващата роля, имаше такива филми. Имала. Да. Комунистическата партия има решаващата роля в това да осъди чрез своя народен съд, да осъди Димитър Пешев. Това е ролята на комунистическата партия и съм длъжен да го кажа. Пропаганда е цялото това нещо. За съжаление, 45 години пропаганда, които наистина говореха пълни безумия по този въпрос. Така бих казал, за съжаление, че една немалка част от възрастните хора с еврейски произход останали в България са хора, които са останали по време на целия комунизъм тук, защото са комунисти. И съответно при тях пропагандата е много силна. Затова има тази голяма съпротива срещу това цар Борис III, обединител български, да бъде обявен за спасител на евреите. Защото в крайна сметка цар Борис III управлявал държавата по време на така наречен от комунистите фашистски режим, какъвто не е имал България, разбира се. И това е целият проблем. Проблемът е, че в един такъв акт, невероятния чудо, акта на спасението, вкарваме пропагандата. Но пропагандата няма как да заглуши истината. Истината е, че каквато и да е ролята на българския цар тогава, то той няма как да се вземе такова решение без неговото знание, без неговото съгласие. Не са малко и данните за това, че самият той е бил така в разговори с Хитлер, в които е казвал, че няма да даде своите евреи, защото на него също му трябва трудови лагери, намерил е причина и повод да ги остави в България, знаеки какво ще се случи, ако тези хора бъдат депортирани в Полша и съответно в лагерите на смъртта. Така че без негово знание и съгласие това няма как да се случи. Цар Борис III е човека, който успя за последен път за сега да обедини отечество, не случайно наречен от български народ обединител. Но той е, пак казвам, човека, който е управлявал по времето, когато според комунистите има фашистски режим. И това е причината неговото име да беше така
по черно на неговото тяло, знаем какво се случва с него, с гроба му и така нататък, от същите тези хора, които осъдиха Пешев. Да не забравяме все пак и ролята на Българската православна църква. Категорично, това беше следващото изречение, което щях да кажа. Разбира се, изключително силна е ролята на Българската православна църква, която показва само едно, че в България никога не е имало истински антисемитизъм. Може да е имало единици от хора, които да са мислили, да... и той днес има хора, които са лумпенизирани по някакъв начин. Но българският народ сам по себе си е толерантен, който няма никакъв проблем с различните. Той не може да си обясни защо трябва неговия съсед с еврейски произход да бъде депортиран някъде другаде. Той няма проблем с него, никога не има проблем с него. И това е всъщност чудото на това, че целият български народ, българско духовенство, висшия духовен клир, включително и българският цар, действат като един в тази ситуация и успяват да спасят всички свои съграждани от еврейски произход, защото просто не могат да разберат ужаса на тази война и защо трябва да се случва. България влиза в тази война не за да избива своите евреи, за да обедини своето отечество, както е правила преди това три поредни войни. И това всъщност е чудото, което е съчетано във всеки един от нас. Аз чак така настръхвам, когато говоря за тия моменти, защото е много лична история, но ние сме длъжни да помним. Ние сме длъжни да пазим тази история, ние сме длъжни да я разказваме всеки път, защото всъщност наистина в тези 48 000 души, тази цифра, близо 50 000 души, зад тях стои по една човешка съдба и аз лично съм тук благодарение именно на целия български народ и на нашия български цар и на българското духовенство. Продължаваме разговор, уважаеми зрители и радиослушатели, с господин Александър Сиди, депутат от парламентарната група на Обединените патриоти. Вие сам споменахте за тази депортация на българските евреи. Те са български евреи от Македония, но все пак има и такива от Егейска Македония. Смятате ли, че тези гласове, които се чуват за отговорността на България тогава, не искат да влошат нашето отношение с Македония? Процес, който дълго години сме така мечтали да се подобряват отношенията и в последната година той върви с една много бърза скорост след подписването на договора за добросъседство. Уверен съм, че кръгове от тези, които с такава най-злостна антибългарска пропаганда в Македония, кръгове от тях го правят с тази цел. От друга страна, разбира се, аз го казах и в предните изречения, че да, има хора, които са участвали в това. Ние не можем да го скрием, но в крайна сметка това не би трябвало да помрачава цялото това чудо на спасението. И ние каквото сме могли да направим, сме направили. Повече от това, за съжаление, българска държава тогава не е имала възможност да направи. Но да, има определени кръгове, които искат първо да влошат, разбира се, отношенията. Те няма как да ги влошат, защото те тръгнаха от една много ниска мъртва точка, така че по-зле от това нямаше как да бъде. Но се опитват да забавят този процес на сближаване между този един народ, който живее от две страни на една граница, която е поставена по един незаконен начин с един безумен договор, който всъщност след това хвърля Европа във Втората световна война. Така че тези кръгове наистина са така сериозно се опитват да забавят процеса на сближаване, но няма да успеят. За съжаление обаче в България има такива кръгове на хора, които се опитват да омаловажат ролята на държавата и да кажат, че всъщност ние сме виновни, забравяйки за спасението. За съжаление, част от тях са и хора, които са с еврейски произход и това е още по-тъжното. Формулировката, която българска държава каза, и тя е според мен най-правилна, че ние се гордеем с акта на спасението и скърбим за жертвите на Македония, от Македония и Тракия, това е правилната формулировка. За съжаление, някои кръгове в България дори се опитват да обърнат тази формулировка. Те искат да кажат, ние пратихме на смърт евреите от Македония и Тракия, запетайка, но пък спасихме своите. Има голяма разлика в това изречение и всъщност ние трябва да продължим да се борим в тази посока, защото акта на спасението е много по-голям. Акта на спасението е това, което ние като държава, народ и цар сме могли да направим. За съжаление, не сме успяли да направим това също нещо и в Македония и Тракия, но не са ни позволили немските власти и ние сме длъжни да го кажем. Да, имало е българска войска там, но ние не сме могли да направим нещо повече от това. Благодаря ви за това гостуване и за този разговор, господин Сиди. Вие сте добре дошъл и по други актуални политически теми. В близко време и това ще коментираме. Така завършва тази първа част на днешното издание на темите. Следват новините на телевизия Европа.